Здравейте, колеги! Аз съм Йоана Манджукова и днес заедно с моя колега Георги Тодоров ще ви представим една презентация за леката и тежката подпорна стена. Първо, общи сведения за подпорните стени. Подпорните стени са линейни съоръжения, укрепващи дълги строителни изкопи. Стените се изпълняват на секции с дължина от 6 до 8 метра от бетон или стоманобетон. Подпорните стени биват тежки или така наречените гравитационни и леките ъглови стени. Проектната процедура включва няколко основни стъпки в следната последователност. Първо избираме напречно сечение за стената, след това определяме въздействията върху стената, комбинираме така намерените в предната точка въздействия и след това трябва да направим група проверки за гранични състояния. Проверките биват за плитко хлъзгане, за напреженията в основната плоскост, проверка против преобръщане и проверка за носещата способност. След това размеряваме стената или това са така наречените якостни проверки. Сега ще започнем с тежката подпорна стена. Първа точка, както казахме преди малко, е избор на профил или избор на напречно сечение. Короната на стената, което представлява ето тази част тук, трябва да бъде с дебелина минимум 40 см. За проекта се приема 50 до 120 см. Аз бих ви препоръчала да я приемете около 70-80 см. Дълбочината на фундиране да е по-голяма от дълбочината на замръзване или ето тази дълбочина тук, DF, да е повече от 80 или 120 см. В случая аз съм избрала да бъде 110 см. Момент само да си включа лазерния показалец, за да се вижда по-добре. Или тази дълбочина на фундиране да бъде от 1/3 до 1/4 от височината H, която е ето тази височина, която се измерва от кота 0 до ръба на короната. Отстъпът на фундаментната част от стената се изчислява, но може да се приеме приблизително 0,7-0,8 метра от дълбочината на фундиране или какво представлява това? Това е ето тази дължина. В случая аз съм я приела 90 см, колкото е и височината ето тази тук, която е на стъпката на стената. Един съвет от мен. Наклонете основната плоскост на фундамента още в самото начало. Това ще разберете защо е така в следващите проверки. Но аз съм приела стената, тази наклонената основа, да сключва с този ръб 90 градусов ъгъл. Това не е задължително, но със сигурност я наклонете още в самото начало. Следваща стъпка имаме едни коефициенти на активен и пасивен земен натиск. Това ще ни послужи за последващо определяне на въздействията върху стената. Имаме няколко начина за определяне на тези коефициенти. Първия начин е чрез формулите на Ранкин. Те се използват за частен случай на хоризонтален терен, т.е. ъгъл алфа е равен на 0 градуса, вертикална стена, т.е. епсилон равен на 0 и отсъствие на триене между почвата и съоръжението, делта равно на 0. Тези коефициенти алфа, епсилон и делта са много важни. Ще ги обсъдим още веднъж по-нататък. Само да покажа отново епсилон какво беше. Ето тук приемаме, че епсилон е ъгълът между вертикалата и наклонената част на стената. Така, важно е да не забравяме, че тези формули тангенс от 45 минус фи върху 2 и тангенс от 45 плюс фи върху 2 трябва да бъдат повдигнати на квадрат. А фи ъгълът на вътрешно триене е в радиани, ако използваме Excel. Формулите на колон вече отразяват повече от един фактор, т.е. ъгъл алфа е различен от 0, т.е. терена не е хоризонтален. Вече стената има някакъв наклон и ъгълът на триене между почвата и съоръжението също не е 0. Те са ето тези дълги формули, които аз препоръчвам да ги изчислите чрез Excel.
Конструкцията на кума ще я покажа, но по-късно колегата Георги ще я обърне доста по-задълбочено внимание. На следващия слайд ето я конструкцията на Кулман. Тук по-ясно се вижда този ъгъл епсилон, който сключва стената с тази вертикала, за която говорим. Тоест стената тук не е вертикална, а се е отклонила вече на ъгъл 11,3 градуса от тази вертикална линия. Няколко съвета и естествено къде да намерим. Това ще са рубрики в нашата презентация, които ще следваме. Съвети. Първо. Коефициента на активен земен натиск трябва да влезе в границите от 0 до 1. Обърнете внимание, ако коефициента е над единица, явно сте допуснали някаква грешка в формулите. Коефициентът пък на пасивен земен натиск обикновено е над единица. С. Какво беше С? С е кохезията. Кохезията при пясъци я приемаме, че е 0, тъй като тя и без това е твърде малка. Ъгъл епсилон. Кога е плюс, кога е минус? Тук съм поставила малка така припомняне за положителните и отрицателните посоки на ъглите. Когато реперната линия я завъртаме обратно на посоката на часовниковата стрелка, тогава ъгълът е с положителен знак. Когато реперната линия я завъртаме по посока на часовниковата стрелка, тогава ъгълът е отрицателен. Отразяваме знаците на ъглите в предишните формули, които бях показала. Ъгълът делта, ъгълът на триене между съоръжението и почвата, приемаме от 1 трета до 2 трети от ъгъла на вътрешно триене. Или как да го определим това? Колкото е по-свързана една почва, толкова по-малък е коефициентът на триене между конструкцията и почвата. Тук съм дала стойности. Делта го приемаме 2 трети от ъгъла на вътрешно триене, когато имаме глини или други свързани почви, като мергел, например. Или ъгъл делта, ако приемаме равен на ъгъла на вътрешно триене, при пясъци и други несвързани почви, като чакъл, например. Стигнахме и до въздействията върху стената. Първото и най-важно е във всички предмети след това ще определяме първо въздействието от собственото тегло на елемента. Това сега тук мисля, че е момента да кажа и какво представляват характеристичните и изчислителните стойности на тези въздействия. Характеристичните стойности са действителните стойности, с които даденото натоварване действа върху съоръжението. Изчислителните стойности са изкуствено завишени стойности на натоварванията, поради това, че ние търсим по-голям запас от сигурност за нашите изчисления. Така, да започнем с собственото тегло на стената. Как се намира то? Дубъл V ще го бележим него. Това е площта на напречното сечение по дължината на напречното сечение по обемното тегло на бетона. Дължината каква е? Дължината я приемаме за 1 метър, защото ние изследваме съоръжението за 1 линеен метър. Обемното тегло на бетона съответно се различава, когато съоръжението е под вода и над вода. Или гама БК го приемаме около 23-25 кН на метър квадратен, на метър кубичен, извинявам се, когато съоръжението е над вода и го приемаме примерно гама БК с прим, т.е. под вода, с минус 10, примерно 13 до 15 кН на метър кубичен. Изчислителните стойности ги определяме като умножим вече получената характеристична стойност по коефициента ЖК. Коефициента ЖК за неблагоприятни въздействия приемаме 1,35, при благоприятни въздействия приемаме 1. Следващите въздействия са въздействията от земен натиск, т.е. стената със сигурност действа върху нашата конструкция. От собственото тегло на почвата, какво представлява тази, после ще ги начертаем диаграми, но какво представлява всъщност?
Това е HI е височината на съответния пласт, гама И е обемното тегло на почвата в дадения пласт, а KAI е коефициентът на активен земен натиск за съответния пласт. Имаме и въздействия от външен товар. Приемаме, че все пак може да възникне някакъв товар върху съоръжението или отстранен върху до него. Този товар го приемаме с интензитет 10 кН на метър линеен и диаграмата, която ще възникне от това въздействие е със стойност Q, т.е. 10, по KI, коефициентът за активен земен натиск за съответния пласт. Имаме и диаграма от влиянието на кохезията. Тя обаче е с отрицателен знак, защото се приема, че кохезията се стреми да задържи почвата, а не да я разруши. Стойността на тази диаграма се изчислява по формулата 2 пъти по CI по корен квадратен от KAI. CI е кохезията за съответния пласт, като вече споменахме, че кохезията за пясъци е равна на 0, т.е. там няма да имаме диаграма. И последното въздействие върху стената е въздействието от подпочвените води. То се определя по формулата гама по Z, т.е. от нивото, където имаме вода, до дълбочината, на която достига водата, приемаме Z, а гама W е обемното тегло на водата или 10. След това трябва да имаме, така да кажа, два комплекта диаграми. Диаграмите от характеристични стойности и от изчислителни стойности на неблагоприятните въздействия. Характеристичните стойности на диаграмите включват сбора от земния натиск плюс външния товар минус кохезията и добавяме отделно от това всичкото водата, защото тя винаги ще действа. Изчислителните стойности на диаграмите съответно приемаме частните коефициенти за въздействие гама G, гама Q и гама G favorable, т.е. при благоприятно въздействие. Умножаваме по всяка диаграма по съответния коефициент и отново ги събираме и изваждаме на същия принцип. Частните коефициенти за благоприятните въздействия са гама G favorable единица, т.е. тук за земния натиск единица, и гама Q favorable 0, т.е. приемаме, че няма да имаме външен товар. При неблагоприятни въздействия гама G unfavorable е 1,35, а гама Q unfavorable е 1,5. Така трябва да имате два пълни комплекта диаграми. Сигма Z, какво представлява тази диаграма? Тя е помощна диаграма за определяне на диаграмата от земен натиск. Сигма Z се изчислява аналогично на въздействията от вода, т.е. гама, обемното тегло на почвата, по дълбочината на пласта. Ето тази дълбочина. След това сигма Z го умножаваме по коефициента KA, за да получим ето тази формула. Или, сега ще се върна, ние първо изчисляваме тази част и после я умножаваме по коефициента на активен земен натиск. Ето тук виждате, че нямаме кохезия пък в тази диаграма. Един съвет, чертайте диаграмите мащабно, защото това ще ви помогне в последващите изчисления. Също така приемете едната посока, че ще изчертавате положителните въздействия, а от другата посока отрицателните. Както забелязвате, аз съм приела отясно да бъдат положителните стойности на въздействията, а отляво да бъдат отрицателните. Или този тук условен минус съм го приела да бъде от лявата страна на черта на диаграмата. Така, чертайки мащабно, ще може много лесно да изчертаете сумарната такава диаграма. Диаграмата на водата се чертае отделно от другите диаграми и тя не се сумира в сборна диаграма. Изчислителните стойности се изчертават по същия начин, като сигма Z си остава същото. Променя се само ето тази диаграма,
на земния натиск и другите диаграми, които го умножаваме по съответните коефициенти. Така, имаме някои специфични неща за диаграмите. Скокове в диаграмите. Ето, виждате, тук забелязваме два вида скокове. Или имаме скок в диаграмата, когато се променя коефициента на активен земен натиск. Или, с други думи, при преминаване в друг пласт. Ето тук, примерно, преминаването е от пясък в глина и скока е от по-ниската стойност към по-високата стойност, защото коефициентът на активен земен натиск за глината е по-голям от този за пясъците. Тук е обратният скок. От по-голямата стойност скачаме към по-малката стойност или преминаваме от глина в пясък. Чупки в диаграмите също се срещат. Най-вече са изразени, ето тук може много ясно да забележите как има чупка в диаграмата. Къде другаде обаче може да имаме чупки в диаграмите? Имаме когато се променя обем тегло на почвата или ако някъде тук, примерно по средата, имате ниво на подпочвените води, тук най-вероятно ще се получи един скок заради промяната в обемното тегло на самата почва. Един съвет от мен, изчертайте диаграмите в следната последователност. Първо изчертаваме сигма Z, казахме, че тя е помощна или тя е височината на пласта по обемното тегло на почвата. След това изчертаваме диаграмата на активен земен натиск, като умножим сигма Z по коефициента на активен земен натиск за всеки пласт. До нея изчертаваме диаграмата от външно въздействие или тя е Q товара по коефициента на активен земен натиск за всеки пласт. И най-накрая изчертаваме диаграмата на кохезията. И тук отново съм подчертала, че нямаме диаграма в пластовете, където почвата е не свързана или почвата е пясък и чакъл. Също така, друго важно нещо за диаграмите, което ще ни послужи в последващите проверки. За да боравим по-лесно с тези диаграми, ще ни се наложи да направим равнодействащите на самите диаграми или приемаме самата диаграма за равномерно разпределен товар или триъгълников товар, който действа непосредствено върху гърба на стената. За да боравим по-лесно, правим равнодействащите на този товар. Къде да намерим как се пресмятат равнодействащи на разпределен товар и също така важно е къде е тяхната приложна точка. Тук съм дала един сайт, където може да намерите малко повече информация, ако се затрудните или може да потърсите в записки по предметите съпротивление на материалите, механика и статика. Това сме го изучавали, но със сигурност не е изключено да се зачудите как би могло да се получи. Друг важен момент е, че приемаме, че нямаме отрицателно въздействие върху стената, т.е. това отрицателно въздействие да го приемаме като задържащо такова, т.е. то помага на стената, но ние приемаме, че няма да имаме такова въздействие. Но кога го премахваме, важното е първо да пресметнем изчислителните стойности на диаграмите, т.е. вече коригираните с коефициентите за въздействие такива диаграми. Другото, което трябва да направим за равнодействащите, връщам се отново на тях, е това, че трябва да ги отклоним на ъгъл делта, т.е. ъгъла на триене между стената и почвата, който сме намерили в предходните точки, да отклоним самата сила на този ъгъл делта от хоризонталното положение. За различните пластове трябва да обърнем внимание, че делта е различно. И стигнахме до така заветните проверки. Първата проверка, която ще извършим, е проверката за плитко хлъзгане. Тя се извършва с изчислителните стойности на натоварването. За целта трябва да направим два силови полигона или какво представляват тези силови полигони. Сега ще върна малко назад.
Както виждате, ето тук аз съм определила си равнодействащите за всяка една диаграма, определила съм техните приложни точки и съм ги завъртяла на ъгъл делта. Това е много важно и е важно да се получи правилно, защото в този силов полигон участват тези ъгли и тези стойности. Какво представлява самата проверка? Тя проследява дали носещата способност е по-голяма от активната хлъзгаща сила. Като RHD е носещата способност, а HED е хлъзгащата сила, която се стреми да изхлузи стената. Как правим този силов полигон? Първия силов полигон ще бъде на характеристичните стойности, т.е. взимаме стойностите на равнодействащите от първите диаграми. Втория силов полигон ще бъде от неблагоприятните въздействия или от изчислителните стойности на въздействията. Избираме приложна точка, няма значение къде ще бъде, избираме една точка и започваме да нанасяме последователно силите от диаграмите. Нанасяме ги с техните ъгли. Когато и съответно нанасяме и равнодействащата на диаграмата от вода. W2 и W1 са теглата на самата стена, т.е. собственото тегло на конструкцията. Има разлика в тях, защото едната част от стената е потопена под вода, затова има и разлика в намирането на собственото тегло на стената. След като сме нанесли последователно едно след друго всички въздействия, ние стигаме до една крайна точка, то ето тук долу. След това прекарваме права, която е успоредна на долния ръб на стената. Ето тук, сега ще покажа. Ето тази права я пренасяме да е успоредна на долния ръб на стената. Ето тук. След това свързваме началната точка с крайната точка. Или това е РК или НК и сбора от координати на НК и ХЕК. След това завъртаме тази линия на 90 градуса, т.е. ето тук долу ъгълът е прав. Завъртайки я на 90 градуса и прекарвайки правата от тази точка към тази, ние получаваме НЕК, стойността на НЕК. И съответно, свързвайки тази крайната точка с ето тази, получаваме HEK. Това е силовия полигон на характеристичните стойности. Абсолютно аналогично построяваме силовия полигон от изчислителните стойности. Тук обаче остава собственото тегло, остава непроменено, т.е. то остава със своите характеристични стойности. Променя се само стойностите в натоварването от земен натиск. Водата, както може да забележите, също остава с еднаква стойност. Построяваме го по същия начин и намираме така желаното HED, т.е. ето тази сила. Важно е да чертаем полигоните мащабно, т.е. всяка сила да е точно толкова дълга, колкото е и голяма, така да кажа, защото измерваме, това е графичен начин, по който ние измерваме тези стойности. HED вече сме го намерили. RHD пък от друга страна е равно на NK, т.е. ето тази стойност тук, която сме намерили от характеристичните стойности на натоварването, умножена по тангенс на ъгъл делта. Ъгъл делта е ъгълът на триене между стената и почвата. След това, това е характеристичната стойност, за да получим изчислителната стойност, разделяме RHK на един коефициент гама RH, който приемаме от 1,1 до 1,4.
Ако ето това условие е удовлетворено, значи проверката излиза. Втората проверка е проверката за преобръщане. Тук имаме два момента, или т.е. имаме момент спрямо точка C, която е точката, спрямо която стената се стреми да се завърти. Имаме дестабилизиращи моменти и стабилизиращи моменти. Дестабилизиращите моменти в повечето случаи от силите, които идват от диаграмите на земен натиск. После ще има малко обяснение как да намерим тези моменти. Стабилизиращите моменти от другата страна са тези моменти, които се стремят да задържат стената, или в повечето случаи това са собственото тегло. Ако е удовлетворено условието дестабилизиращите моменти да бъдат по-малки от стабилизиращите, значи проверката е удовлетворена. Още малко за тази проверка, как да намеря кое въздействие е стабилизиращо и кое е дестабилизиращо. Това е схема от ръководството, където са описани кои сили ще породят стабилизиращи и кои сили ще породят дестабилизиращи моменти. Както споменах, в повечето случаи дестабилизиращите моменти са породени от силите, които са равнодействащи на диаграмите от активен земен натиск и вода. Стабилизиращите моменти, както споменах, са моментите на сили спрямо собственото тегло. Малка подсказка къде да намеря, как се намира момент на сила. Отново съм сложила един линк, в който има кратко обяснение. Също така може да намерим в записките по предметите съпротивление на материалите, механика и статика. Важното за намирането на момент на сила е, че имаме точка, спрямо която търсим момент, и права, ето тази права, примерно за тази сила, и трябва да намерим перпендикуляра от точката към правата, която се явява рамото за тази сила. И както знаете, сила по рамо е момент. И последната проверка, която ще изпълним за тежката стена, е проверка за напреженията в основната плоскост. Тук приемаме, че имаме един условен фундамент в основата на стената. Тази проверка по-сериозно се изпълнява в частта за фундаментите, но и тук е засегната. Важно е да се отбележи, че проверката се изпълнява с характеристичните стойности на натоварването. Тук търсим дали ще имаме отлепване в зоната на основната плоскост на стената. За да определим това дали е вярно, или т.е. дали е изпълнено ето това условие, ко минимум да е по-голямо от 0, трябва да построим диаграмата на натоварване. Първо трябва да намерим момента НК. Намираме го по същия начин. Момент на сили, на всички сили с техните характеристични стойности. НК го намерихме преди известно време. Ето тук НК. Взимаме тази стойност от полигона на характеристичните стойности на натоварването. Това е стойността на НК. Тя действа перпендикулярно на основната плоскост. За да изпълним проверката, трябва да сме ги намерили първоначално тези две стойности. И сега какво е условието на проверката? QAV или средното напрежение, ето тук, трябва да е по-малко от някакво определено такова. После ще покажа как се определя него. QAV е равно на НК върху A. A е площта на основната плоскост, или ето този размер B по L. B по L, казахме, L е единица, т.е. A е равно на B по L. Ето толкова. W е съпротивителният момент за това сечение на основната плоскост, или W е равно на L
по B на втора върху 6. B е широчината, ето тази, L е единица, делим на 6. QR е някакво определено напрежение, което ние не трябва да преминаваме. Ето тук, както виждате, то е някакво гранично напрежение. Изчислява се по формулата, ето тази, като QR0 и K1 се намират таблично, а таблиците се намират на страница 51 от ръководството. В моя случай, спрямо вида на почвата, в която стъпва ето тази основна плоскост, имам QR0 равно на 300 кПа за средно зърнест пясък, а K1 отново отчетено от таблиците за средно зърнест пясък е равно на 0,125. Важно е да кажа, че QR зависи от дълбочината на фундиране, както забелязвате тук. Моята дълбочина на фундиране е под 2 метра, затова използвам тази формула, но на страница 50-та има друга формула. Ако вие сте избрали дълбочина на фундиране над 2 метра, разликата в формулите не е осезаема. След това пресмятаме максималното напрежение, минималното, както вече казах, с стойностите на момента и силата. Пресмятаме тези стойности и проверяваме дали удовлетворяват условията за максималните напрежения. Повече информация, както казах, може да намерите в ръководството на страница от 49 до 51. Сега колегата Георги ще поговори малко повече за леките подпорни стени. Здравейте! Сега ще ви разкажа накратко за леките подпорни стени. Те също са стоманобетонни и работят по подобие на тежките масивни стени. Поради това и голяма част от изчислението им се преповтаря и няма да го минаваме отново. Натоварването върху тях е отземен и хидростатичен натиск, макар за целите на проекта хидростатичното и кохезионно влияние да не се вземат предвид. На този слайд са представени някои физически характеристики, които могат да ви насочат за избиране на начална форма на сечението. Една от разликите с тежките подпорни стени е, че се образува фиктивен гръб. Това е заключена почва между стената и обратния насип от несвързана почва. Той работи заедно с стената и следователно се смята неговото тегло W-гама. На следващия слайд можем да разгледаме и как при отклоняване на силите ъгълът на трена между почва и почва е равен на фи. Ето тук може да разгледате начина на изчисление на натоварванията. Няма да се спираме отново, понеже единствената разлика, както вече споменах, е липсата на две събираеми. Тук сме поставили нашия пример за графичното решение на Кулман. За да се определи чрез графично решение, е необходимо да се изчертае конструкцията, като се използва мащаб на дължините и силите. Коефициентът на земен натиск се изчислява последната формула. За нея трябва да разделим теренната линия на равни участъци с размер 1 четвърт от основната ни височина. Желателно е да използваме поне 4 участъка, но при по-голям брой решението става по-точно. На чертежа има доста ъгли, затова сега един по един ще изясня откъде идват. Този ъгъл е сбор от делта и фи, като при тежката стена делта е от 1 трета до 2 трета фи, а при леката подпорна стена делта е равно на фи. Ъгълът в долната част е равен на фи за съответния пласт. Този малък ъгъл идва от наклона на стената ви. В зависимост дали е с отрицателен или положителен знак, посоката се променя. Следващата стъпка е да изчертаем хъзгателните равнини, които свързват краищата на интервалите с началото на нашата графика, като образуват триъгълници. Намираме W на всеки един от тези триъгълници по формулата дадена на слайда, като буквичката A е лицето на тези триъгълници. Стойностите на W ги нанасяме последователно по фи линията и свързваме техния край с триъгълника, който е дал стойността. Свързането става чрез линия, успоредно на направляващата. От това свързане получаваме формата на EA линията. Към нея спускаме допирателно, успоредно на фи линията и получаваме EA max. За да намерим реалната стойност, трябва да умножим EA max по мащабното ни число. След това се замесваме във формулата за КА и сравняваме с ранкин и колон. Резултатите трябва да са почти идентични.
За проверките по напрежение, преобръщане и хлъзгане ви препоръчвам да разгледате 25-та страница, ако се нуждаете от преоразмеряване. Благодаря ви за вниманието и успех с проекта!